Току-що регистрирахме листата на коалицията ГЕРБ СДС за 27-ми мандатен избирателен район. Направихме го в 11 часа 11 минути. Надяваме се това да има положителна символика. Листата ни познати и нови лица, хора от различни общини и различни професионални групи, разпознаваеми съответно в местните и в професионалните си общности. Надяваме се нашите съграждани да преподвъртят доверието си, нашите избиратели, тези, които ни подкрепиха на предходните избори, и да разширим подкрепата си. Много са темите, които вероятно ще бъдат обсъждани и дискутирани по време на тази предизборна кампания, но най-важната за региона е Марица-Исток, не само за региона. Затова сме и с тези тениски, това е национална, а не толкова и само регионална кауза. Ще започна от това, че не е време разделно. Време е за каузи. Общи, важни, истински и сега, и в парламента. И затова ние, кандидатите за народни представители от ГЕРБ, сме с тези фанелки, за да напомним на цяла България, че Марица Исток стига, проблема Марица Исток стига до всеки дом, до всяко село, до всеки град, до всеки апартамент. Ако се случи нещо с Марица Исток, всички ще го усетиме по джоба си, къде ли не. И за това, за да могат да се случват нещата и за да го запазиме комплекса, трябва две неща. Първо, да осъзнаеме, че това е проблем за България и той трябва да бъде защитан. И второ, че предоговарянето на завещаните ни планови анекси от Киро и Асен може да стане само от правителство, което има силата да го направи. И за това не е време разделно. Да, днес е ден за прошка, да, няма днес да говорим тежки неща, политиците трябва да се научим да искаме прошки. Но трябва да имаме и каузи. Забравихме, че политиката всъщност е действие за защита и за опазване на каузите. Затова през цялата кампания в Стара Загора нашите кандидати във всички официални мероприятия ще бъдат с тези тениски. Тениските са само външната страна на нещата. Ние правихме всичко, което можахме да направим в 48-то. Написахме, гласувахме текстовете, които да дадат възможност да се предоговори плана и анекса. Сега остава да продължим борбата. Последните месеци, дори над година, говорихме много по темата Марица-Исток. Смятам, че успяхме да променим нагласи. Тук народните представители от Старозагорски многомандатен избирателен район, но това не е достатъчно. Комплекса Марица-Исток все още не е спасен. Ние трябва да продължаваме да убеждаваме, включително управляващи, включително и хората от цяла България, от останалите региони, включително Европейската комисия, че не можем без Марица-Исток. Ако не беше Марица-Исток, днес ние щяхме да имаме стотици предприятия, които да са затворили, дори изнесли дейността си от България чуждестранни инвеститори. Щяхме да имаме десетки хиляди освободени работни места, т.е. безработни, допълнително, защото благодарение на Марица-Исток ние плащахме компенсации за бизнес. Поскъпването на електрическата енергия беше шоково. Нито една бизнес или публична система не можеше да издържи на него, ако не бяха тези компенсации. Без компенсации ние щяхме да фалираме българската економика. Марица-Исток, или по-точно 50% от въглищните централи, формират 3,9% от брутния вътрешен продукт. Точно толкова, колкото е ръста през миналата година. Тоест, ние щяхме, не само нямаше да имаме ръст, вероятно щяхме да имаме спад, защото това щеше да има косвено отражение върху всички останали бизнес. Това трябва да кажем на нашите съграждани, да им силно, да им изкрещим, че токът не е извира от контакта, той идва от 50% от Марица-Исток, от 4 централи и 3 рудника, че това не е регионален въпрос.